Здравейте от Каменен килим Бонита. Днес ще ви представя какво е съдържанието в нашия сайт kamenenkilim.bg. Освен, че предлагаме над 15 вида камъчета в две различни фракции от 2 до 4 мм и от 4 до 7, също така при нас може да откриете в сайта различни грундови, полиуретанови епоксидни, различни епоксидни или полиуретанови смоли, които са необходими за правенето на каменен килим, както сгъстители, които ползваме за вертикалните части, също така разредители, спирт, като казвам разредители, имам предвид епоксиден или полиуретанов, и спирт, които са много важни при работата и също така за почистването на инструментите и за самото заглаждане на каменния килим. Имаме готови комплекти, направи си сам, в които вътре получавате необходимото количество камъчета и смола, която е за разбъркването на тази смес, за да си направите сам каменен килим. Цветен кварц, който ползваме за пясъчен килим, ползва се освен за индустрията, също и за бита, за декоративни настилки. Имаме също така филер. Това е сгъстена смола, която е за запечатване на каменния килим. По-често се ползва в вътрешни помещения, за да стане самото почистване по-лесно. Лайсни, когато правите външни настилки, пътеки в двор, може да са огънати лайсни за разни дъги да са правите или фигури, и също така и прави, за да е добре оформена и права линията на всяка пътека. Това, което мога да ви гарантирам, е, че нашите цени на камъчета са най-добри в България. Влезте и проверете.